написано, защото това е царството, сила и слава има в него. Исус го призна и го подчерта ясно в молитвата. Когато се молите, вие се молете така. Твое е царството. Твое е силата. Споменавате силата. Аз си мисля, че в следващите 10-15 години вие се срещате за силата, когато се молите по този начин. И ще наблягате на това, ще кажете, силата е твоя. О, аз очаквам тази сила в живота си. Тази сила трябва да дойде в живота ми и да разтърси живота ми. Силата на Святия Дух. Силата и славата на Бога. В 1 Коринтяни 2 глава апостол се обръща към брата и казва: брате, когато дойдох при вас, не дойдох с превъзходно говорене. Не бях подредил супер измислени добре проповеди. Не бях си начертал нещата, не бях ги написал. Някой път аз искам да ги съдя тия хора, но има някои хора, които пишат цялата проповед на ръкописно. А вече може би използват компютър. Обаче написал цялата проповед и цялата проповед, която е написана, я читат. Това съм го виждал. И той започва да чете. И аз почвам да се объркам дали съм на събрание, или слушам лекция, или някой си чете книгата. Аз имам една книга, изваля книга да почва да чета, там има добре подредени проповеди. 10 проповеди, които мога ги чета. Е, това ще бъде много скучно. И може да чете вкъщи. Няма нужда да чета тук на амвона. Въобще, мястото за проповядване, апостолът казва, че не е за мудро говорене, не е за превъзходно говорене, не е просто да, вау, вижте ме, колко съм добър, колко добре направих нещата, видяхте, добре ли беше моята проповед, а? Ооо! Някой така се и лъсна и такова, че как стъпват, как говорят, нали всичко трябва да е изпипано, издялано. И цялото внимание остава върху проповедника. И никога думите нямат сила, когато не са насочени към Христос. Амин? Това не може да се случи. Няма я връзката. Той каза, не дойдох с превъзходно говорене или мъдрост да ви известя Божията тайна, коя е тя. Защото бях решил да не зная нищо между вас друго, освен Исус Христос, втори смърт. Бях решил да не зная други неща, освен Христа. Аз бях немощен между вас, страхувах се и много трепере, казва апостола. И говоренето ми, и проповядването ми не ставаха с убедителните думи на мъдростта, но с доказателство от дух и от сила, за да бъде вярването ви основано не на човешка мъдрост, а на Божия сила. Амин. Сега виж колко е важно това. Ако основата на твоя християнски живот е положен на мъдрости и учения, за учени неща, стихчета и всичко останало, животът ти ще продължи да се изгражда точно по този начин. Докато един ден ти усетиш, че си просто плътски християнин. Това, което се случва и в Коринт. Така че апостолът казва, помнете това, че когато аз дойдох, не направих нещата по този начин. Явно го имало този начин. Но той каза, аз треперех между вас, понеже представям си какво е говорил и той, какви ги е говорил, и треперех някой да не се разсърди. Като говоря правилните неща, па някой може да се разсърди да каже, но пак, то пък ме удари десятка, аз отивам. Чакай, аз не познавам почти никой тук, не знам за вашите проблеми и не искам да ги знам, точно днес. Със сигурно знам, че Бог ги знае. И този ден той е готов да ти служи. Това е 100%. И съм сигурен, че той го прави. Думите му са, аз дойдох да говоря с дух и с сила, за да може основата на вашето вярване да бъде изпълнено с това. Основата на вашата вяра да е обоснована на дух и на сила. Да бъдете духовни и да бъдете силни, изпълнени със Святия Дух. Сега бях в проповедът веднъж в един библейски колеж, нещо второ. Богословски, там как го викат, институт. Така че ме покани, аз стоя да говоря на студентите там. И толкова млади хора, толкова изглеждаха добре. И всичко такова, аз викам, леле, тук е огромно, Святия Дух ще падне, гледай какво става. И отивам на това място и аха, не помня говоря. И почнах да говоря за силата на Святия Дух и започнах да говоря за любовта на Бога и как тя действа в живота на хората, те ме гледаха като на физическо възпитание.
Те ме гледаха странно. Викам аз сигурно нещо. Викам друг път, някой път се издава, викам нещо, да ми разкопча на нещо, викам нещо. Не сега се обръща да проверявам всичко наред ли е с мене. Викам тия да не ви нещо да ви говоря. Викам нещо, не ме слушат внимателно. И по-добре усетих духа. Усетих, че те улучат някакви неща за Бога, но няма никаква сила в цялото нещо. Няма дух. Святия дух го няма. И аз започвам да говоря, вашето вярване, вашата основа, която полагате тук, е тъпа. Познайте какво случи. Повече никой не ме покани към библейски институт. Повече никой не каза, кай лапи да проведам библейски институт. Викам, това място е твърде тъпо за вас, за да може да бъдете изградени, както казва апостола, вашето убеждение и вяра да бъдат доказани с дух и с сила. И когато това не се случва в вашия живот, вие ще имате голям проблем след това. Мислите ли, че ние се нуждаеме от дух и сила? Ето тогава апостола се обръща към младия Тимотей и му казва, 2 Тимотей 2 глава, размишлявай върху това, мисли върху това, което ти казвам. И Господ ще ти даде да разбереш всичко. Аз ти казвам нещо и не е важно да го фанеш точно това и да го правиш по същия начин. Ти размишлявай, а сам Господ ще ти даде да видиш как са нещата. Амин? Това е начинът. Тук казва, помни Исуса Христа от Давидовото потомство, който възкръсна от мъртвите според моето благовестие, за което страдам до окови като злодеец. Но Божието Слово не се връзва. Амин. Сега забележете, Божието Слово никой не може да го върже. Ако ти си човек, който говориш Божието Слово и проповядваш Божието Слово, нищо и никой и никога не може да те върже. Амин? Това е добре. За християните. За тези, които са повярвали, за тези, които са смели да говорят истината. Казва се, че никой и нищо не може да те окове, не може да те върже. Затова аз всичко издържам заради избраните, за да получат те спасението, което е в Христа Исуса заедно с Веша Слава. Деяния на апостолите, 10 глава си казва, Словото, което е пратено за надяните им благовестие в Исуса Христа, който е господар на всички, това слово вие знаете, което след кръщението, проповядвано от Йоанна, се разпространи по цяла Юдея, започнато от Галилея, именно Исус от Назарет, как Бог го помаза със Святия Дух и с сила, която като обикаляше да прави благодеяние, да изцелява всички обвинявани от дявола, защото Бог беше с него. Това слово всички го знаем на Исус. Забележете моментите. Вижте го. Исус от Назарет, как Бог го какво помаза. Всеки върши помазание от Бога. Всеки иска да има помазанието на Бог да върши неща. Но помазание и сила са две различни неща. Помазание и сила са две различни неща. Някои събират помазанието за сила и казват, този е много помазан, защото е върви в сила. Някой път върви за ръка за ръка, но трябва да ги разграничим. Помазанието е отговорността. Помазанието е да знаете как помазва цар. Какво правят? Го помажат, той не става по-силен, не надъхва. Станах мускули и сега помазаха го, да са силен. Не стана като Самсон, но го раз на коса. Царят обикновено няма коса, не мога да бъдеш, защото корона сигурно. Спамя си главата, нещо не знам. Опитах се, питам кралицата, но това стигна до нея, в магазина беше задръстена. Я ходя на шопинг тук в Лондон. Не може да се срещам пак. Не може помазанието да бъде равно с силата. Това са две неща. Помазанието, когато Бог иска да помаже някой, това означава, че слага вече отговорност върху него. Това означава, че ти си готов. Вчера говорихме какво да си, да можеш да бъдеш приготвен, но тук се очертава вече нещо друго. Ти вече си готов. И Бог казва, този вече, този ще върши работа. Той вече е приготвен сърцето си, за да му дам помазание. И когато Бог те помаже, това означава, ти поемаш отговорност. Сещате ли се стига, който ще казва, че не ставите мнозина учители, не го правете само себе си. Не се будете там, където не ви е мястото. И то не е защото ще пречите на хората, а защото ще носите по-голямо осъждение за това, което правите. Ако вие нямате силата да носите тази отговорност, не го правете. Това понякога път се случва с някои, които искат да станат пастори, а не са.
И никой не ги е пратил, никой не ги е помазал да бъдат там. И той вика, о, аз говоря тук 10 души, аз съм пастор. Даже мога да говоря. Те магарите да говорят, ама. Бог ги използва даже. Ама който слуша само, нали? Не е важно дали говориш. Важно е дали носиш отговорност върху това, което казваш. Дали можеш да се подпишеш след думите си. Дали можеш да кажеш това, което казах, аз го живея. А? Амин? Това е когато си готов да носиш отговорност. Или цялото помазание на човек може да го видиш. Ако един човек каже, всичко, което правя, всичко, което ви кажа днес, аз го живея, и може да дойде с мене и да го видиш това, той е помазан човек. Няма да нужда да виждаш и да ти скри от ръцете му или хора падат или стават. Това няма никакво значение. Това няма значение. Помазанието не е да паднеш на земята, разберете го. Много хора дори го имитират. Аз усещам, аз за това гледам много да не ги докосна, защото тръгва да пада. Аз искам се моля за някой, който тръгва да пада. Вика, не де пада. Чупиш камерата, нещо. Падиш, удариш лошо. Няма нищо лошо, когато излиза демони. Човек се слуша, това се едотрена. Аз знам кога е това, то се вижда ясно. Виждам, когато Светия Дух дойде върху хора и аз съм виждал цяла църква на земята да лежи. Аз сам не можах да бъда на крака, паднах заедно с тях. Аз не можех да се стои от цялата на Бога. И може би повече от един час бяхме на земята и някакви това ме дигнаха и ме държаха да мога да говоря, да продължа да говоря. И всички бяха на земята, налягали. Просто имаше помазание от Господа. Аз нямах контрол върху това нещо. Но когато хора имитират, това е само за тяхна вреда. Идва някой. Че ако не падаш, ще каже, не е имало помазание в събранието. Като не падаш, ще каже, не стана цялото помазание, той виж, той няма помазание, той се моля, но нищо не се слушва. Че това ли трябва да се слушва? Че дайте ми боксерски ръкавици тогава, като се наредите. Като минаем и по един десен и всички ще падат. Няма никакъв проблем това. 250 ги урагаме и тясната. Изчислено е. Може би съм особа през годините, ама до 200 ще стигне. Ще играем канадска с Самсон после, а? Сега. Дух и сила от Святия Дух трябва да има върху нашия живот, но помазанието е носено на отговорност, а силата идва от Бога, за да може да извърши тази отговорност. За да може това, което вече Бог ти е дал, това, което Бог вече е установил в твоя живот, той ти дава и силата, казва Шоу, да може да го извършиш. Значи, човек, който има помазанието, той не се напъва. Той просто си върши работата и нещата се случват. Защо? Защото силата на Бога е с него. Просто силата на Бога е с теб. И това е хубавото нещо. Някой, защото наистина ни казва, не който иска, не който тича, не който вика толкова, а на който, този, който ще дава. На кой се дава? Кой е толкова специален? Да, специални са тия хора. Защото са предали живота си на Господа. Те са казали, аз и моя да служим на Бога. Те са платили цената, те са подготвили сърцето си, те са решили, че ще го правят. Бог е видял това, помазал ги е и ме дал отговорност. После им дал силата и казал, идете и направете благовестите из цял свят. Направете това, което вече сте готови. Когато Исус беше помазан със Святия Дух и със сила, той обикаляше и правеше благодеяние и изцеляваше всички угнетявани от дявола. От дявола. Значи, дявола му мъчеше хората. А какво прави помазанието? Със силата. Това те кара да се задвижиш, да започнеш да обикаляш и когато започнеш да обикаляш, Бог започва чрез тази сила да изцелява и да освобождава хората. Амин? Това е което трябва да се случва. И ние сме свидетели. Значи има очевидци на това. Ние сме свидетели на всичко, което той извърши в юдейската земя, Ерусалим, когато и убиха и го повесиха на дърво. Него Бог възкреси на третия ден удари да се яви на всички люди и на нас преизбраните от Бога са свидетели, които ядохме и пихме с него след като възкръсна от мъртвите. Ето го първо Солнце и първо го казва. Понеже знаем, възлюбени от Бога, брата, че той е избрал. Той ви е избрал. Защото нашето благовестване между
вас не беше само с думи, но и с сила, със Святия Дух и с голяма увереност, както и знаете какви се показахме между вас, помежду ви заради вас. И вие станахте подражатели на нас и на Господа, като се на много скърби приехте Словото с радост, която е от Святия Дух, така щото станахте пример на всички вярващи в Македония и в Ахайя. Знаем, възлюбени, че Бог ви е избрал. Днес Бог сигурно ще ви го каже по същия начин. Ако Бог мога говори въобще в сърцето ви, отворен сърцето ви за Него, той ще ви го разсъщи наше. Аз съм ви избрал, затова сте тук. Не ви избрахте мен, аз избрах вас. Не, това е слово. Вие сте тук. Вие сте избрани. Вие сте извикани. Ако ти си извикан, ако ти си избран, ти си трябва да бъдеш подготвен за това. Да продължиш напред. И той казва на същата група от хора преди векове, казва, понеже брата, знам, че той ви е избрал и го зная, защото вие сте плод не на научени фрази, а на това, че вие бяхте посетени от Святия Дух и сила били върху вас. Това са избраните хора на Бог. Ние трябва да търсим сила от небето, ако искаме живота ни като християни да бъде променен. Амин? И ако това се получава, ако това се случва, Библията не казва, че ще дойдат изпитанията. Съжалявам, всеки го пише това. Но ще дойдат изпитанията. Няма човек, който да търси силата на Бога и да няма конфронтация. Вижте, лесно на подмазвачите. Винаги е било лесно. И в света, и в църквата, на всяка на подмазвачите е най-лесно. На тези, които се подмазват, за да бъдат удобни. Това е едно. Но когато говорим за респект, за сила от Бога, за нещо истинско да става в живота ти, там ще имаш само главоболие. Защото дявол ще ти изпраща главоболие. Постоянни главоболия. О, това нещо не се случва, това не върви добре. Тук нещата не се случват добре. Да, това е съвсем нормално. Абсолютно нормално е, не се притеснявай. Защо? Словото го казва, че се е случило на всички преди нас. Вие приехте Словото с радост, въпреки че го приехте с много скърби. Много скръб преди да дойде славата на Господа. Много скръб има преди да видиш великите неща на Бога. И това, че хората ще те отхвърлят, това, че не си удобен, това, че не мислиш като тях, това, че не се съобразяваш, това не е добре. Това не е добре. Обикновено ще те отхвърлят. Но запомнете, че Бог подкрепя само единствено Неговото Слово. Когато Той е казал Слово, когато се проповеди на Неговите думи, тогава няма значение от хората, които слушат дори. Няма никакво значение от местата, където си. Дали си в България, Англия, Франция, Испания, няма никакво значение. Аз съм говорил същите думи по същия начин в толкова много страни в Европа. И ви казвам, едно и също е. Дявола винаги си праща хората, но и Бог също. Амин. Бог също си праща хората. И малцината, които са дошли в Бога, вършат много повече и са значими много повече от цялата сила врага. Малкото избрани, вижте, Бог никога не воюва с много хора. Бог никога не взима някакви големи армии да се покаже силен. Той пише, че в нашата слабост и немощ, и когато ние изглеждаме жалки, той се прославя. Амин. Аз вярвам точно в такъв Бог. Че точно когато ние изглеждаме жалки и слаби, той се прославя. И ние имаме един Бог, на който можем да вярваме. Ама да вярваме с цялото си вярване. Амин. Понеже вярата е даване на твърда увереност за неща, които не виждаме, но неща, които ще случат. Библията казва, без вяра не е възможно да се угоди на Бога. Амин. Без вяра, без човек да вярва на 100% на Бог, не може да му бъде добър, угодник. Ако можеш да угаждаш на човеци, добре. Но ще си останеш плъцки. Ако угодиш на Бога, ще имаш Божието благоволение. Бог ще погледне в живота ти по този начин. Вяра на апостолите първа се казва, за да бъдеш благословен, ще приемеш сила. Ще приемете сила,
когато дойде върху вас Святия Дух. Вие го знаете много момент, когато Святия Дух дойде върху всички нас. Амин. Когато Святия Дух дойде, се казва, че ние ще проявим сила. Той няма да бъде някаква безлична структура или нещо. Той няма да бъде някаква сянка на Бога, а ще бъде силата на Бога. И много хора не мислят за силата на Святия Дух. Остават го като нещо, което той да си върши работата. Силата на Бог знае какво да си прави там. Бог, Святия Дух, той знае какво да прави. Ние чакаме. До кога? Тук се казва, че ще бъдем свидетели. Ще бъдем изпълнени със Святия Дух, за да имаме сила от Него да бъдем добро свидетелство за Бога. Амин? Недобре научени говорители или недобре изпипали нещата, а вдъхновени от Святия Дух, със силата на Святия Дух, ние ще можем да бъдем Божиите уста на тази земя. Ще могат устата ни да дават свидетелство, че Той наистина възкръсна мъртвите. Той наистина дойде. Той наистина живя. Той наистина отиде на кръста. Той наистина беше погребан, според Писанията. И наистина възкръсна, според Писанията. Това ще е силата на нашето свидетелство. Затова умряха много хора. Деяния 4 глава 33 се казва: и апостолите с какво, когато иде Святия Дух? Голяма сила. С малка сила. Голяма. Голяма сила. Сила. С сила. Не, не, не. С голяма сила. Погледнете, апостолите с голяма сила свидетелствуваха. Не забавиха хората просто, за да има ефект. Не, не, не. С голяма сила свидетелствуваха. Не просто проповядваха, а тържостно говориха: Той е жив! Той наистина възкръсна, бе! Не говори, чуваш това. Наистина, бе! Убедителни бяха в това. Той наистина съществува. Той наистина го прави. Той наистина има сила. И ако можеш да познаеш свят, вие приехте ли Святия Дух, като повярвате? Ние даже не сме чували за това. Какво да бъде? Ти имаш нужда от Святия Дух. Ти имаш нужда от сила от небето, ако искаш въобще да се спасяваш. Пишеш, че този същия Дух ще ни възкреси последния ден. Същият Дух, който възкреси Исус от мъртвите, това живее в нас, амин. Той го изпрати да бъде наш съветник, наш ръководител, да ни посочва пътя, да ни дава любов към братята, амин. Да се обичаме един друг, не да се завиждаме, не да се караме и се разделяме, не, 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 не. Не, не, това не е Святия Дух, не, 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 не. Не ми казвай, че това е Святия Дух. Не може да бъде. Аз какво вярвам? Не искам и вие да го вярвате. Свят е така любов. Любовта на Бога какво прави? Направо ще удари като парен чук. Нищо няма да чака. Любовта на Бога направо ще те. Когато дойде това нещо, знаете ли, аз самия съм израсъл трето поколение вярващи. Дядо ми е бил пастор, баща ми е бил пастор, всичко по време е било пастори. И позай да аз никога не съм искал да знам пастор. Никога. Никога викам неща да видя това, което те правят, не, не, не. Искам да бъда нещо различно. Просто там свърши ли това? Бъдем задвижени, като е Святия Дух, никога не е. Нещо да става, пък аз да съм извън това нещо. Усещайте ме, ако нещо става, да идвам аз, да изтървяме грабването. Ще вземе се случай нещо, аз няма разбира, аз искам да съм там, в цялото нещо, да става грабането, съм там. Амин? Бог да иска да бъдат грабнати. Тогава имате нужда от Святия Дух. Имате нужда от силата на Бога. И ще няма кой да ви грабне. Как грабва жена си, бе? Какво правите на сватба? Какво правиш на сватба?
Обикновено традицията на българските е грабни, жене се минеш през вратата. Ама това от Бога. Знаеш ли що? Защото грабването по същия начин. Той ще грабне невяста, ти ще вкара през вратата. Е ли по-български? Да правим. Да е по-лесно. Аз си мисля, че Бог не говори по този начин. Невястата взимаш през вратата. Това е как ще направи сузър аз. Сега, аз ви казах, Бог ни е извикал, защото ви е подготвен за това. Бог иска да сложи отговорност, което е помазание. Бог иска да не даде и силата да го направи. И е важно да разбере 2 Коринтияни, че ние имаме това съкровище. В пръстни съдове. Вижте го. Чуете го това. Ние имаме това съкровище. Съкровище знаете какво е? Съкровище. Или не сте виждали още? Съкровище знаете ли какво е? Не жена ви, съкровище има предвид скъпоценности. Няма това. Бедна съкровище. Злата беше. Съкровище, ценности, скъпоценни камъни, съкровище. Но тук се говори, че имаме едно друго съкровище в пръстни съдове. Пръст. Това означава тяло. Това съкровище е тук. Не отвън. Не отвън, а вътре в нас има съкровище. Сега защо е дадено? Съкровище в пръстен съд, за да си види. Ясно. Не да чуеш за него. Да си види. Кажи на някой, да си види. Да си види. Че превъзходната сила. Превъзходната сила и от Бога. Понеже някои хора могат да покажат някаква човешка сила, нали? Но превъзходната сила, силата, която идва от Святия Дух, не е от човеци, от Бога. Вие не можете да имитирате помазание. Не можеш да имитираш помазание и да имаш силно служение. Абсолютно невъзможно е. Казвам ви го. Не е възможно да имитираш нещо, някой, каквото и да било, колкото и да го харесваш и да имаш помазание. На времето имаше много имитации, понеже хората те първа видяха някои неща и като видиш, няма да говоря с имена. Ай видиш някой човек, че нещо така стане, впечатляваш и всички като него се обичат. Всички като него се срещват, всички като него говорят. Стават като андроиди малко. И това няма сила. Погледни, може да видиш много бенихиновци, обаче само един оригинал, да? Може да видиш много други такива, които са известни говорители, но само един оригинал има. Бог е създал оригинал. Бог обича оригинала. Той не работи с копията. Копията само са кълчета. Копията е сянка на нещо, което преминава. Оригинал. Сега искам да го чуете това нещо, не защото искам да обичам тия, които го правят, а искам вашия фокус да е върху това, че Бог ви е призовал вас, защото вие сте ценни съдове. И Бог иска вие да сте оригинал. Амин? Най-важното нещо е вие да сте оригинала и вие да можете да показвате превъзходната сила на Бога. Ако искате сила от небето, тя ще дойде само защото вие ще бъдете оригинал. Не можеш да бъдеш копия на твоя пастор и не трябва. Той е само твой добър учител и проповедник. Той е човек, който те възпитава и учи в Божиите пътища. И аз не искам никой да прилича на мен. Затова с мен, веднъж с брада, един път без брада. После с коса, ако си без коса. Ще ми види странни винаги. Следваща конференция на дъгата. Да? С дълги вежди, там с коса. Няма да има копия. Не! Няма да пуснем копия тук в църква да се получава. Ние няма да гажаме на човеци, нито ще чакаме човеци да приличат на нас. Амин? Ние ще ми направим приличат на Христос. Амин. Апостол казва, вижте, бъдете подражатели на мене, но подражавайте само, не приличайте на мене, както аз съм на Христос. Ако виждате, че аз приличам на Христос, е само това мога да гледате. Там бъдете такива. Но не е от другото, амин? Не е от другото. Защото вие сте скъпоценно за Бога и Бог наистина е сложил скъпоценни неща в вашия живот. И той иска това нещо да вземе, да го обработи
и какво? Да каже, ето е моята сила в този човек. Всички си мислиха, че той просто там стоя църква и дреме нещо и не разбира за какво става дума, обаче в един момент да го задейства Бог, виждаш какво се случи чудеса. Амин. Това момиче, тъмничко, дето пя вчера, беше добре, нали? Да. А? Хареса ли? Да. Това е дар на Бога. Да. Скъпоценност. Представете ли се? И не се помъкнали в света да прави пари, а тя ще смира не пее за Бога. Това е ценност на църквата. Всеки от вас е дар. Бог е дал на всеки един от вас дарби, когато е, дорен, когато е дал Святия Дух. Аз си мисля, че църквата трябва да бъде мотивирана към това. Петър го казва, в 1 Петър 4 глава се казва според дарбата. Според дарбата. Значи, вижте го, според дарбата. Не една и съща дарба всички. Според дарбата, която всеки, кажи всеки, всеки. Кажи аз, понеже дарба всеки има. Амин? Някой има дарба да готви. Това е дарба. Пеп има дарба да готви, просто той прави. Тебе като готви, той просто дарба, но се излива. Ви казвам, не мога да пея като брат си, няма да пея като него, защото ми се сърди. Като се пее, брат, му е друго. Така за пее, Пепи, всички викаме, трябва да сготвиш нещо. Трябва да почнеш да готвиш, Пепи. Пей си, но поти го там в кухнята. Обаче като седем на масата, викаме, Пепи, ти си велик. Това, което ще е направил, Боби, нека да върви да пее, докато ние хапваме. Тебе всеки има дарба. И е толкова прекрасно. И ние не мога да видим някои път имитации. Най-мрази имитациите. Като видя някоя копия да дойде и викам, не, не, ти имаш нужда от промяна. Дала ти опръсна. Дала да направим нещо за тебе. Мога ти помогнем. Ма ти си имита вещ, не си със сини вещи, жагнеш други. Не ти, Бог иска органела. Какъвто си, какъвто си, ела пред Бога, той ще използва. Според дарбата, която всеки е приел, служете с нея един на друг, като добри настойници на многоразлична Божия благодат. Чакай, чакай, чакай. Чакай, тази дарба не е и за мен даже. В един момент на Пепе не му е дарено да готви за него си. Съжалявам. Не за неговия дом. Не, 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 не. Той трябва да готви за свидиите. Един на друг. Това е нещо, което правим един за друг. Дарбата ти не работи, когато работи само за теб. Не, това не е дарба. Това е нещо, което ти се мъчиш да скриеш. Не, не. Дарбата е за всички. Тя е да работи за църквата. Ако пееш, пееш за църквата. Ако хвалиш Бога, ако правиш за църквата, за тялото Христово, прославяш Бога. Ако говориш, ще говориш като някой, който почита Бога. Според дарбата, всеки, който е приел, не трябва всички да се говорите. Няма нужда всички да виждат видение, няма нужда всички да участват във всичко. Ти имаш дарба и Бог знае коя е тя. Ти може би знаеш, но харесваш друго. Не, не, не. Когато се развие това, което Бог ти е дал, то е толкова ценно. И ако всеки си стои на мястото, църквата ще работи като добре смазана машина. Бог го знае и иска да го направи. Всеки един от вас е ценен. Всеки един пише в Словото, поне така пише. За Бога ви сте ценни, може би не сте ценни за някой друг. Някой друг ще каже, не, това не го харесва. Е, добре. Да, но Бог ме харесва. По-интересува ми харесва човеците. Е, не искам си губи приятелите, но ако не следват Господа виждане, ще дойде други. Не е толкова страшно. Исус не се страхуваше да загуби някой, нали? Въпреки, че беше с някой, инвестираше доста време. Той не се страхуваше, казва, може си ходите, да. Аз почитам Него, Отец. И когато почитам Отец, който слуша гласа ми, ще ходи с мен. Това е принцип. Аз няма да проваля цялото Божие послание, или аз няма да проваля всичко, което Бог е планирал за земята, за човечеството, само защото някой иска да се харесва. Не. Хора, искам да разследя това. Наистина вярвам да ходите в това. Аз не мога да бъда нито настойник на вашия живот, нито аз съм един, който днес ви го има, утре го няма. Но искам да запомните нещо от това събрание. Искам да запомните, че вие сте ценни, че имате дъра на Бога в сърцето си. Той е даден вече чрез Святия Дух. Може би не е разработен, може би няма тежест на помазание върху това още. Още не е дошло, но ще дойде.
Може би Бог още не те е изпълнил със сила отгоре, за да те задейства и това ще дойде. Трябва да имаш търпението, да те подготви Бог, но вие го имате. Чрез Святия Дух. И ако вие го имате, значи скоро ще заработи. Амин. Бог го е направил, за да работи. И писащия апостол говори, ако говори, някой нека говори като такъв, който прогласява Божите чудеса. Ако служи, някой нека служи като такъв, който действа с силата, която му дава Бог. За да се слави във всичко Бог чрез Исуса Христа, комуто да е слава и Господство до вечни векове. Амин. Сега, няма ли чета Филипяни, вие го знаете на Исус. За всичко, че всичко считам за загуба, това превъзходно нещо, познанието на моят Господ, нали? Всичко счетах за измет, нали? Това го знаете. Колко два са там? Счетохте ли всичко за Бог? Покрай вас. За измет. За да придобиете Него. Ако не сте го направили, трябва да го направите. Знаете ли защо? Защото сте сбъркали конференцията. Ако това не е в сърцето, ви сте сбъркали правилно, не сте на правилното място. Правилното място не е за това, че ние вярваме наистина, че тук са събрани хора, които 100% искат да следват Бога. Аз съм цели кърпи. Салфетки. Оборудване, благодаря. Може би салфетка да е по-добре. Не се пърсих с тази кърпа и имах повече коса. Куча на главата. Римлян едно казва, защото не се срамуваш. Знаете ли колко хора се срамуват за благовестието? Срамуват се. Не се срамувам от благовестието, обаче ако не се срамуваш за него, се казва, че е Божия сила. Божия сила има благовестието. Сега не знам дали сте го повярвали и дали това живее в вас, но в благовестието е силата на Бога. Амин?